Здравейте, драги зрители, вие сте с Пейка ТВ и тук виждаме една аудитория от порове, те са силно еродирани. Първо ще минем с човека, който развали купона на собствения си рожден ден в шоуто на Газата. Това е Вероника. Искам да ви попитам, дай спойлер от предишния епизод. Защо вие решихте да развалите целия фън на вашия рожден ден в шоуто на Газата? Да. Ти го разваляхте! Защо ни да сме го развалили? Дайте ни поне 653 причини. Бяхте набрани в една стая, може би. Тази стая беше много романтична. Да, имаше топлина, имаше сърцата. Абсолютно. Вие просто не видяхте маркучите, които висят от тавана. Ами той марката беше кликнал. Господин Пор, искам да ви попитам, защо не ви дадоха така и така думата в шоуто на Газата? Защото бях гост. Искам тогава да ви попитам, този 0,1% от вашия талант, сега последно вроден талант ли е или сте го взели от ВС Телешоп? Значи 0,05 от този 1% е вроден талант. Пак другата половина е от Steam Mop-а. От Steam Mop-а, разбирам. много чисто. Добре. Ще минем тук с доктор. Чакай, че ми звъни телефона. Не мога да работя така! Хайде! Истински влюбена двойка. Порове. Това е пора в овулация, Сашка. Алек, не мога да стигнеш човек, не мога да стигнеш. Така, искам да ви питам, господин Пор. Чакай, аз питам теб сега, не ми разваляй шоп! Не мога да бъда така! Получавам нервна криза! Така, по-спокойно моля ви. Чакай! Господин Газа. Нервна криза, гледай! Паркинсон! Курички джинеца тогава е Паркинсон. Мога ти кажа, че днес съм бил 16 пъти и не ми говори. Под нервна криза съм. 16 пъти само с едната ръка 16 пъти. С другата, виж мазола. Така. Искам да ви питам, господин Пор, защо вие се иззънихте днеска така? Нали така, че съм пил, бе? Защо си пил сега? Кажи ти защо пиеш? За да съм отпусна Ма не беше ли прекалено отпуснат? Не. Чакай, виж го, Искам да ви попитам, вярно ли е, че най-добрата постановка за свирене на вашия бас е плътно до чатала? Даже малко под него. Малко под него, да. Мисли ли сте така да ощастливите някой ден грифа? Грифа колкото Мустафата ми. Колкото Мустафата? Добре, чакай да преминем към вашата половинка. Снимай тук. И така, спойте Сашка. Искам да ви попитам, защо днеска сте се омацали като маймунски гъс? Ма не се смей сега, не разваляш шоуто, рейтинга пада. Чакай тук. Сега вали то фейсъньор ми. Ма не е това, това ти е обицата. Давай. Чакай, защото вчера бях като и реших, че днеска трябва да съм като маймунски. Не, елегантен изгорява. Така е. И кажете нещо за камерата, кажете своя коронен лав. Нямам коронен лав. Защо нямате? Кажете ми нещо. Така. Интересно. Искам да ви попитам, след като вече вие носите кецове като всички от компанията, краката ви почнаха ли да миришат повече? Това е една жестока тайна. Моля ви се, дайте микрофона малко Ма сега чакай! защото няма тук да натигам. Момиче, тук много говориш, хайде! Стига толкова! Стига толкова! Няма. Хайде, пини. Това е микрофон с екстра. И така. Сега ще преминем към един човек, който е Солку. Здравейте, господин Овчаров. Разбирам, че не ви се говори както винаги, ма кажете две думи тук. Виждам съм в кадър, не съм в кадър, точно в кадър. Ще направим следващия леко. Тук да не стават фалове. Господин Фучеджиев, искам да попитам, прибрахте ли барабаните? Къде ги прибрахте? Защо не ги прибрахте у нас? Чао! Аз не знаеш къде трябваше да си пазя палката. Това е много хитро. Бихте ли казали, че по този начин вашата палка се превръща в един аналопрониквач? В момент за аналопроникване е правилният термин. Двете палки. Клизма. Да, разбирам. Значи може да кажете, че с вашите палки ще отворим едва ли не клиника за клизми. Аз ще произвеждам палки, които ще клизмират хората. Добре. Здравей, Стамено. Да, това е Стамена, тя не е госпожа или господица, тя е просто Стамена. Здравейте, Стамено... госпожо Клизмалич. Така е, аз съм Ани Клизманич, не знам дали ви кажа. Така, Стамено, искам да ми кажеш, тъй като гледам много се притесняваш,
Притеснявам се, смущавам се. Камерата Притеснявам се, много обичам. кажи има ли мацки? Мацки винаги има. Мацки, какви мацки има? Защото като ги знам твоите мацки или са над 100 кила, или са отвъртителни. Има мацки, винаги има мацки. Ама миришат ли им краката? Много ясно, аз съм вашата компания. Така, браво. Ами, нека да преминем... Операторчето! С мен снимай! Искате човек? Не мога да стигнеш. Не, Дай. някаква посредственост усещам. Дай едно двойно да направим сега. Снимай ма тук. Така. Здравейте, госпожице Габи. Кажете, господин Или така наречената Габриела Хиксес. Искам да ви питам какъв е този мини-жуп тук? Червен. Червен. И защо е червен? Едва ли не явно петната от лютеница са се слели. Да. Така, какво е той? Вижте какви работи, дами и господа. Това са макарони, шприцовани и клизмирани. Като прегладния да си хапвам. Да. Ето, ти тук се поддържаш, гледам тъмно. Така е. Нищо, ще преминем към другите. Именно към... това е Диляна. Искам да питам, госпожице, вие колко често пиете? Александър пие колко се налага. Ама аз не съм Александър, вие се бъркате, аз съм Ани Клизманич. Извинявай, Ани пие колко се налага, Ани. Искам да ви попитам на вашето представление. Така, на моето добро представление. Така, вие колко наквасена бяхте? С малко ром. Много без малко. Малко. Много малко ром. Много малко. Това почти цяла патрочно малко. Добре. Си моят герой. Добре. Искам да ви попитам, вие по този халат имахте ли нещо? Това е лична информация за мен. Това е прекалена лична информация, за който и да е. Защо така? Може би имах, може би нямах. Госпожо Клизматич, кога бяхте от... Не го признавам. Вие сега искате да ми кажете, че като американското правителство, тук ми са пъните като магари на мост. Като иранското също, да. Да, точно така. Вие сте скучна, едва ли не. Очаквах нещо повече, ще минем към звездата на нашата Пейка ТВ. Човекът, който ще дигне рейтинга, това е Борко. Господин Борко, вие имате ли си приятелка? Как се казва? Янкова Василева. Така е. И харесвате ли я? Малко. Много е, мане. Сигурен ли си? Да. Добре. Предния път бях малко пинал и за това ми се получи. Така ли? Сега пак ще се получи. Искам да попитам, вие от колко време ходите? Утре правим една година. Така ли? Ще има ли някакви Хайде! Пляскайте! Викат песни посредствени! Кой ти? Свирни малко по-автентично. Така. Ще има ли някакво, как да кажа така, нещо, някаква специална вечер между вас двамата? Примерно ще заведете ли на вечеря? Ще ходим на капанчета, да ядем картофи и да пукаме цаца. Така е. Добре, а няма ли да заведете у вас, естествено, ако имате у вас? Евентуално. И какво ще правите? До някой казан. Някой ми звъни. Така. Добре, не дей пи. За сега прекратяваме нашето включване.